Здравейте! Днес ще ви запозная с Томас, моят приятел. Той от Никарагуа. Томас, кога дойде в България ти? 1980. Аз тогава още не съм се бил родил, съм бил на 4 години. Дойдох като студент тук. Като студент? И завърших тук, а после си остана тук да живе. Ага, хареса ти? Не, в моите държава има гражданска война и аз реших да остане тук свободен. Да. А иначе там е по-хубаво, там е красиво. Джунгла? Не, джунгла имаме, двата океана имаме. Кои океани са там? Атлантически океан или Карибски басейн, като си води. Карибски басейн? Да. И Тихи океан от другата страна. Там сигурно има много риби? Пълно е. Верно ли? Там не може да останеш гладен, ако не си мързелив. Аха. Що има такива мързеливи, дед ги мързи и да ловят? Да, има и такива, които... Ти какви риби си ловил там? Баща ти ловил ли я някакви? Баща ми... Той работеше на траулер. С траулер са носили акули. Да. Риба меч. Много неща. Всякакви риби? Всяки риби, да, смятай, които има в океана. Но да, те не ги ловят на водица, те ги ловят с мрежа. С мрежи, да. А иначе на водица от брега не сте ловили? Ами аз като малък съм ловил от брега на водица, но не повече от 5-6 кг. Това е много борба. Да. Смятате. Колко братя сте там? Няма, аз съм единствен брат и имам две сестри. Две сестри, да. Смятате. А джунглата, какво от джунглата е до вас? О, джунглата е на 5 км от града. Да. И там какво, хващал ли си някакви папагали животно? А папагали имахме от дома колко искаш. Имаме и говорящи. Говорящи, от тия ратоли? Да. Тия големи. И не говорящи, имаше всичко, майка и гледаше, но... Откато напуснах там и вече не съм се върнал. Сега не, наистина нямам представа какво е. Да. А носил ли си папагали тук в България? Носи папагали тук в България, но моята беше съпруга ги е хранил с бопи и те умря. А тук какво за приятели? А то тогава са давали да ги пренасиш през самолет, а? В времето на Торжиско ни даваше специално разрешение да ги изнасяме оттам. Да изнасяте папагалите? Да, но... Трябва да ги пишеш на кого и изнасиш, нали, не е за продаване. Да. И... На приятели? Да. Когато ходим на опуска и имах право по две, по три, раздавал съм много тук на хората. Дали да. Колегата, дружба още гледа неговото. Верно ли? Да. Обаче неговата жена не го храни с боб. Не го храни с боб. И каштовете дава боб на папагала и папагала заминал. Папагала заминал, т.е. издува и замине. Ага. Викам жена, какво стана на папагала? Не знам, Томас, вика, аз от 3 дена го храним с боб. Вика, бе, ти нормална ли си? Кога си видял някой да храни папагал с боб? Те в Никарагуа не са виждали боба. Тя вика, но нали е, пак е зърна. Викам, зърна е, но боб да му дадеш на папагала. И то е суров боб. Да. И папагала почина. Много хубав папагал. Така беше го усикнахме, че не живееше в клетка. А си беше свободно. Свободно, да. А там какви други животни си вижда в джунглата или всичко? И аз бях много малък, когато си махнал там, нали, бях на 19 години. Нямах време да види много. Но най-големият питон, който съм виждал, е около 4 метра. 4 метра питон? Да, но бях с татко и, нали, той... Те са родени, там и знае какво да правят. Да, като види питон. А тук какво викаш, хареса ти в България? Остане ти ли по-скоро заради войната? Заради войната ще остане, иначе там има работа много, но... Там ефтин ли е живота, как беше? Много ефтин. Много ефтин. 500 долара, ако го харчиш, ти аз ти казвам, воля. Не можеш да похарчиш 500 долара. Не мога да харчиш 500. Що, примерно едно кило пържоли, един хляб, колко ти? Около долар и половина. Долар и половина, килограм месо? Да. Смятате. То значи бая ефтино там. Стандарта е ниско. Стандарта на живота е ниско. Е ниско. Да. Един хляб струва 15 цента. Поне тогава струваше толкова. Един килограм месо, зависи какво месо купуваш.
Да. Ако купиш свинско месо, е по-скъпо от телешко. Да. А тук в България, тук си ловиш риби всякакви. Раци. О, раци съм ги чепал тук. И ще ловиш ги много. Но ловим ги за приятелите. Да. Ти поне знаеш, че всеки като минава там аз лови ми раци, аз ги лови. Ама само ти знаеш как да ги ловиш. И зимата, и лятото. Не, зимата спът. Зимата спът, ама лятото ги ловиш. Лятото ги лови. Ага. Хубави големи раци. А тук в България, я разкажи как спечели от тотото. Еми... Това, коя година спечели от тотото ти? 87 година. 87? Минах край тото пункт, никога не съм играл комари и сега не играй. И колегата вика, Томас, най-да близо е. И аз пуснах 6 числа и 6 числа знаха, но тогава нали сме, че по 5 по 6 числа е лега даваха. Ага. Единствено нещо хубаво е, че не ти снимат по телевизия и ти дават сега народ да знае, че си богат. Да знае, че си. Дед. А ти колко спечели тогава? 5 и нещо ми даваха. Да, пет и нещо. А ние ги харчихме, бе. То това със сигурно си тогава, до сега със сигурно си ги похарчи. Пиене, ядене до край. Викаш, издумкахте ги всички. Да, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Интересното тепърва предстои. Натиснете долу камбанката и кликнете на да виждате абсолютно всички видеа, без да пропускате абсолютно нищо. Благодаря ви, чао!